розова пантера, пинко, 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 пиян си от вчера. Майко. Що е, майко? Поставя, приказвай. Голяма била стена. Голяма. Какво е станало да ме? Е, сега в кръчмата. Исках да прелъсти и да ограбя един дядка. Какво ще прелъстяваш, бе? Ти няма здрави зъби в устата, бе. Е, колкото нямам здрави зъби, още ставам за една работа. Какво знаеш ти? Ама ти от кога прелъстяваш и ограбваш мъже? Аз си знам. Може и да ми е за първи път. Той... О, имаш хубаво яке. На здраве. Здраве. Ти си от квартала? Не, тук... Познавам те. 208 блок е през една къща. Сам? Сам ли живееш? Жена ми си помена преди 2 години. Искаш ли да правим секс?
Пинкова пантера. Да. Ще пусна една вода. Ти какво му даде? А, приятелка ми даде да запамим, мога си пак в чашата. Майко! Не бе се го сметнала. Сметнала бе. Не пием ракиите и тръгваме. 5 минути през парка до 208-ми. Там го хваща. Ама... Говоря много рано. Още по пътя за да си мота краката и падна. Лутах го, влачих го, бих му шамарил, но не мърдах. Пипам пулс, няма. Къде си сигурен? Аз на медицинска сестра и знае какво правя. Това беше преди 100 години, бе. И после... Това може да не е умрел. Я не е бил умрял, то ми на половин час. Това е такъв суд. Свършил е курса. А ти колко дизепам стри? Не помня, не знам. Доста. Що правиш такива неща, бе? Защото ми писна. Разбираш ли, писна ми да ровя по кофите и да прося. Парите за водка не стигат. И аз искам да направя нещо в този живот. Искам да пръсти да ограбя един мъж. Разбираш ли? И аз имам мечти. Имаш. Виж какво стана. А той колко... Поли да имаше пари глупака с глупака. Това е някакъв буклук, това нищо не струва. 30 лева. Те 2200 за водка да дадам. Е, можеш и да е по-зле.
Може. С хубаво яки викаш. Що не го взе? Какво да взема? Якито? Якито? А не се сетих. По сегата на парка викаш? Да. То се там няма никой. Що не се възмеш? Ще дойде с тебе. А, не! Ама... Ти не ме се месиш. Ако ме хванат, аз знам как се разправям с тях. Аз съм майка. Видя ли те? Чух я! Какво? Тихо! Тихо! Чува се! Още се чува! Майко! Ела, майко, ела! Ела! Ето много хубаво. И топло е това вече. Майко. Майко. Какво става, е? Правих аз. Какво си правила? Нищо не си направила. Сега, дя се стегни. Хайде. Продължаваме. Така е трябвало да стане. Ти не си виновна.
А какво ще кажат хората? Хората. Те са същите. Как същите? Ако това има преда на тях, да? Друга песен ще почне да пеят. А, да. Така е. Не съм искал да го убивам. Ти не си? Той сам си е свършил курс. Сам. Ако погледнеш нещата от друга гледна точка, колко мъка сме му спестили на това. Той е бил стар. Вече няма да му се спи. Няма да го боли. Няма да е гладен. Няма му се пие. Много мъка. Ама ние оставаме тук. Ние продължаваме се мъчим. Той така, като те услужение, как беше? Гордо. Нека не биеш. Нямам панталони. Ще отидеш. Последен път заради мене. Какво да правя? Не ли си ми син? Обаче, извини, обещай нещо. Като се върна, не ме почетеш. Ти знаеш. Господ е мой пастир. От нищо няма да се нуждая. Той ме настанява на сочни пасища и ме води при изворни води на почивка. Подкрепя моята душа. Насочва ме по правилния път и изпълнява своите обещания. Ако тръгна и през долината тъмна като смърт, няма да се оплаша от злото. Защото ти си с мен. Твоята сила и твоята грижа ми дават упование.